Здравейте, започва новия сезон на Алтернативата. Аз съм Калин Манолов. През годината, когато не се виждахме, се проведоха три парламентарни и едни президентски избори. Но за разлика от предишните, на изборите за парламент през октомври, хората ще избират не кой може да смени модела на управление на ГЕРБ, а кой може да успокои финансовите им притеснения, появили се след падането от власт на ГЕРБ. Разочарование измества надеждите, вече не вярваме не само на старите, но и на новите политици и се чудим не за кого, а дали изобщо да гласуваме. В резултат социолозите масово прогнозират победа на ГЕРБ. Последните се канят да бъдат по-силни от хаоса, поне такъв е доста лишение им от въображение слоган, който не само следва, но и надгражда апокалиптичната линия от по-миналата кампания, когато ГЕРБ се канеше да слага ред в хаос. Очевидно не им се е получило най-вероятно, защото 12 години самите те го създавах. Хаоса имам предвид, който си беше жива пропаст. Вторите първи, според социолозите, продължаваме промяната, искат пък да си довършат работата от предишната година. Това звучи малко като да прескочим пропаста на 2, 3 или колкото се наложи пъти. Парадоксално, но май ще направим хаотичен скок на 2 октомври. Поне ако се съди по страховете на хората, генерирани от политици и медии за студена, тъмна и гладна зима. Ще я избегнем ли с тези поредни пресрочни избори? Това ще се питаме в днешното предаване с гостите ни Евгений Кънев и Трайчо Трайков. Преди това обаче, преди актуалните икономически и политически разговори, ще сложим рамка на днешния ни разговор с историка Янко Гочев. У него ще разберем защо 7 септември е почти толкова важен в българската история, колкото 6 септември, датата на Съединението. И защо, когато нещо в българската политика се обърка, трябва да се огледаме за ръката на Москва. Гледате Алтернативата. Вече имаме връзка с историка Янко Гочев. Преди да започне разговора с него, един много кратък и много стойностен и силен цитат бих казал. Ваше височество, му каза Стамболов, съединението вече дело свършено, да се повърне вече е невъзможно. Времето е скъпо и не позволява ни минутка за двоумение. Пред вас, ваше височество, се простират два пътя. Единият е през Балкана за Пловдив, на каквото Бог рече, другият е през Свищов, Дунава за Дармщат. Аз не знае кой от тия пътища ще предпочитете, но ако питате мене, ви казвам, вървете по пътя през Шипка и Пловдив, поемете короната, която народът ви предлага и Бог ще бъде с вас. Тези думи, изречени с един възторг, който може да диктува само безгранична любов към отечеството, плениха рицаря княз, който друг път не бивал в такива революции, прегърна Стамболова и извика: аз избирам пътя за Пловдив и Бог, ако обича България, ще защити и мен и нея. Това беше спомен на етнографа Димитър Маринов. Така започва разговора ни с историка Янко Гочев за българските съединения и разединения. Здравейте, господин Гочев. Здравейте. Вчера беше денят на съединението, един свят, бих казал, за българите празник, който обаче, преди да тръгнем към историята, политическия детайл, който впечатли и, бих казал, възмути всички, присъствието на госпожа Митрофанова, на руската посланничка в България, на честванията и това, че тя не коленичи на церемонията по почита, отдаване почет на героите от Съединението и освен това много старателно така наречените национални телевизии избягваха да я показват. Имаше ли, как да кажа, резон в това посладничката на единствената страна от великите сили през 1885 година, която е била против Съединението, да бъде и почетен гост и да се държи по този начин?
Смятам, че абсолютно няма място посланник на чужда държава, особено на Русия, единствената велика сила, която ясно и категорично се обявява срещу българското съединение и следва вековната си антибългарска политика, особено винна във връзка с събитията тъкмо в Пловдив на 6 септември 1885 година. Но тук вие повдигате правилно въпроси, на които ние към този момент дори нямаме все още ясен и категоричен отговор, тъй като доколкото разбрах днес и в печата и от медиите, има вече запитване по закона за достъп до обществена информация относно изключително важен въпрос, засягаш това събитие от вчера в Пловдив. Кой всъщност е поканил посланника на вражеската на България държава, Русия, както аз казвам, Русия, всякаква следваща антибългарската си политика. Извинявайте, господин Гочев, но това е абсолютно риторичен въпрос. Кой ще покани руски посланник или когото и да е на честване с присъствието на президента и вице-президента, с всичката охрана на НСО, с всички организации на местните домакини и така нататък? Единственият възможен човек, който може да отправи такава покана, е президент. Точно така, но ние нямаме все още ясен и категоричен отговор, така че нека да получим все пак такъв отговор от компетентните институции. Аз пак смятам, че наистина няма място посланник на чужда държава, особено на Русия. Припомнете нейната роля в Съединението, за да се аргументираме исторически за това, което казваме. Ролята смятам, че е ясна, макар че все още има от страна на българските официални историци, които аз наричам една голяма част от тях казионни, тъй като се стремят се да укрият истинската роля на Русия относно непризнаването на съединението, като концентрират обясненията си основно във връзка с личната неприязна на руския император Александър III към българския княз Александър I Батенберг. Само да кажа, това е картата на България преди съединението, което виждат нашите зрители. Да, продължете. Точно така, картата преди самото съединение, 6 септември 1985 година. Тоест политиката на чувствата, както някои казионни историци се опитват да внушат, че Русия е следвала спрямо България, е малко изместване на действителните причини за антибългарската позиция на Руската империя в този период. Всъщност основното, което определя руската антибългарска политика в посока към неодобряване на българското съединение, дело изцяло самостоятелно дело изцяло на целия български народ, подкрепено от българския княз и правителство, е това, че Русия вижда първо самостоятелен акт на българската дипломация. Отделно, самостоятелно проява на самия български народ, без той да се допита, както смятат винаги в Русия, до волята в случая на руските управници, по-конкретно руски император. По-нататък това, което българите трябва веднъж за винаги според мен да проумеят, че действителният статут на България след Берлин 1878 година до 6 септември 1885 година, това е, че тя представлява всъщност един руски протекторат. България не е свободна, нито суверенна, отделно не е обединена държава в този период, което се определя като последица от руско-турската война, фиксирана в Сан-Стефанския договор, а след това е узаконена в Берлинския договор от 13 юли по нов стил 1878 година. Тоест, Княжество България има една политическа автономия, но реално като държавно правен статут представлява един руски протекторат. Русия няма никакво намерение, следвайки се своята вековна политика по източния въпрос, да допуска така, пробив в този статут на България, т.е. опита на България да се превърне в да отхвърли тази зависимост на реално руски протекторат със съединението няма как да бъде прият от страна на Русия, тъй като самата Русия би се създала пречки към бъдещето, пречки по отношение реализирането на своите цели в източния въпрос, когато настъпи момента за бъдещия поход към Цариград и Пролевите. Ние показахме, това е съществено. Да, показахме преди малко, извинявайте, една диаграма, коя от великите сили с какво отношение била към съединението. Очевидно Русия е против, тя и Турция е против, но Англия и налага да не се намесва, така че фактически
фактически благовидната роля за българското съединение е изиграна от Англия тогава, нали, от Британската империя. Да, точно така. Английската дипломация още на 12 септември 1985 година всъщност разработва бъдещата формула, по която е признато съединението. Става дума за така наречената лична или персонална уния, според която българският княз Александър I ще бъде назначен от султана за областния управител и на източна Румелия. В случая, тук това, което е съществено, се отбележи също ролята на руската дипломация, тъй като посланника на Русия в Цариград, Александър Нелидов, който е вторият делегат на церемонията в Сан-Стефано, заедно с генерал Игнатиев и подписва Сан-Стефанския договор там, работи за турска интервенция в източна Румелия. Отделно английската дипломация на Цариградската конференция свикана на 24 октомври 1985 година, която трябва дипломатически да реши въпроса с българската криза в резултат на съединението, развива противоположни усилия за саботиране на решенията и неутрализира турската интервенция. Разбира се, пък руските усилия са успешни в друга балканска столица, в Белград, където Русия и Австро-Унгария, които са съюзници по това време в състава на съюза на тримата императори, успешно работят за след неуспеха на идеята за турска интервенция, за сръбска интервенция, която по-нататък се реализира с одобрението пак на Русия, нещо, което години наред се крие между другото, и което води до обявяването на сръбско-българската точно война. Така. Нека да вървим в историята през тези събития, как да кажа, на които 6 септември съединението даде тласък. По-скоро да се концентрираме върху днешната дата, 7 септември, тъй като тя е изключително важна също в българската история. Първия повод за 7 септември 1916 година. Малко хора в България, за съжаление, знаят какво се е случило тогава. Разкажете накратко. Да, 7 септември 1916 година е втората година от участието на България в Първата световна война. През 15-та година кампанията за освобождение на Македония, заради която българската армия влиза в войната на страната на Германия през есента на 15-та година, завършва с успех. Цяла Македония е освободена, заедно с Поморавието, дори части от Косово и Албания, така че българският национален идеал в югозападна посока е реализиран. Остава втората фаза на националното освобождение и обединение на всички български земи чрез създаването на целокупна България, която е освобождението на Добруджа. Същата Добруджа, която по вина на генерал Игнатиев в Сан-Стефано, части от нея, по-точно северната част, или това е Тулчанската епархия. Тази червена линия на картата, която сега показваме, са откъснатите от България територии на Добруджа. 13-та година. Точно така, граница. Малко по... След Букурешкия договор, 13-та. След Букурешкия договор, да, 13-та година, която пак по вина на Русия узаконява втория етап на грабежа на българска Добруджа от страна на Румъния, която е руски съюзник по това време. Тоест, на 1 септември 16-та година България обявява война на Румъния, за да си върне това, което и принадлежи по историческо право и като етнически реалности. Българската Добруджа, част от етническото землище на България, част дори от българската екзархия. Започва настъплението на Трета българска армия на 2 септември 16-та година, което се развива изключително успешно и много бързо, с основен удар към крепостта Тутракан, паднала след 36 часа на атака на ударната групировка на 4-та дивизия, части от 1-а Софийска дивизия, нейната първа бригада, така че Тутракан, основната румънска крепост Южна Добруджа, е превзета на 6 септември, но паралелно още от 5 септември на изток, посока към Добрич, настъпват руско-румънско и сръбските войски. Всъщност Добрич е освободен от варненските войски под командването на генерал Тодор Кантаржиев. На 4 септември, но в следващите дни има изключително кълополитни сражения, продължили. На кой от дните през тази инфарктна седмица, бих казал, воюваме с Русия? На самия 7 септември ли? На самия 7 септември е края на боевете, известна в българската история като Добричката епопея. Точно така. Първите сражения са още на 4 септември. Да, те е няколко дневна кампания, точно така.
А вече на 5-6 септември варненските войски, т.е. пехотни и артилерийски части, воюват изключително успешно, въпреки малобойния си състав, срещу настъпващия руски 47-ми корпус на генерал Зеленчковски. И тогава генерал Иван Колев се записва в историята. Точно така, с решителната се намеса точно на днешния ден през 1916 година, когато изневеделеца, без да има заповед, но добре осъзнал значимостта на тези епични сражения за България, успява да нанесе след един изключително успешен рейд близо 40 км по бойното поле с цялата си конна дивизия. Там са 7 пехотни полка, отделни 7 конни полка, отделни пехотни дружини, дори конно-артилерийски части. Успява да нанесе удар в фланга и дори тила на противниковите войски и да донесе в крайна сметка победата на Трета българска армия в изпасението на Добрич, който е бил заплашен от клане на дело на руските части. Всъщност те са се подготвили за такова, не само за връщане на Добрич, а и за тотално унищожение на населението. Между другото, първите руски жестокости, първите военни руски престъпления са точно в района на Добрич в тези дни извършени. Това, което и сега 7 септември 1940. Да, 7 септември 1940, не случайно датите съвпадат. Това е деня на Крайовската спогодба, сключена между Царство България и Кралство Румъния, с която България успява по мирен дипломатически път, благодарение на усилията на цар Борис III и правителството на професор Богдан Филов, успява без война да си върне по дипломатически мирен път, да си върне Южна Добруджа, която е присъединена към България. Всъщност малко се знае, че това е изключително събитие, което е прието от целия български народ на 8 септември, т.е. на следващия ден, когато всички разбират за него. Официално над 100 000 мирна демонстрация има в София в подкрепа на това е изключително важно събитие. Вече на 21 септември частите на новосъздадената отново всъщност възникнала Трета българска армия нахлуват и завземат отново по мирен път Южна Добруджа. Така, няма да ви питам за 9 септември, защото ще стане безкрайен разговор, ще си говорим друг път за това, но тази дълга историческа поредица, която започнахме от 1885, свързващото звено е Русия и най-вече нейната зловредна роля всъщност, пречането и на съединението, после и на запазването на териториалната цялост на страната и на още повторното и обединение. Да, всъщност в тези събития виждаме точно проявите на руската антибългарска политика. Първо съединението, дело на целия български народ, подкрепено от всички партии, от княз Александър и защитено дипломатически и военно по-късно в Сръбско-българската война. После разединението, което настъпва в резултат на действията на руската дипломация чрез своята опашка, така наречените русофили, които наказват българите за това, че са подкрепили съединението и конкретно княз Александър, като го детурнират чрез преврата на 9 август 1886 година, после това, което говорихме за Добруджа, всъщност Добруджанския въпрос, създаден от Русия. Така. Откъсването на северна, първо в Сан Стефан, северна Добруджа, след това повторно Южна Добруджа и цяла Добруджа от България и това, което прави българската армия, която 16-та година си връща цяла Добруджа, след това пък българската дипломация довършва успеха на усилията на българския народ, поне частично да поправи несправедливостите, които са наложени на България чрез Ньойския диктат от 1919 г. Много ви благодаря. Това беше историка Янко Гочев. С него се опитахме да сложим една рамка на разговорите, които следват до края на предаването с Евгений Кънев и Трайчо Трайков. Здравейте, господин Кънев. Здравейте. При няколко дни вие качихте една графика, в която показахте как се развива България през целия преход в сравнение с другите балкански страни и Унгария. Само два от изводите ви ще цитирам. България и Унгария са сходни модели на развитие, се движат успоредно при Бойко Борисов и при Орбан. А отворената икономика, интеграцията в Европейския съюз и най-вече НАТО и съдебната реформа раждат богатство. Това са двата ваши извода. Сега ще покажем и графиката, която би бяхте качили. Аргументирайте ги и да видим колко сме зле икономически и могат ли следващите избори на 2 октомври да решат икономическата криза или
този комплект от кризи, в който твърдят, че се намираме. Да, значи графиката, която виждаме, може да се направи доста изводите. Не случайно представих много страни, почти всички страни на Балканите, плюс Унгария, която България много се хвали, модел Орбан като някакъв нечуван модел, който решава всякакви казуси като алтернативен път на развитие. Аз би казал, че това са така по-умерените русофили, които предлагат Орбан да тръгне по тях, по този път. Включително и БСП. И БСП също го цитира. Да, Радев, генерал Янев, така, общо взето, БСП, ГЕРБ, знаем, Георги Марков, много често го цитира и така нататък. Всъщност това, което е важно да се каже, че през целия преход България започва първо от много ниска база и това е наследство на комунизма, естествено, мисля, че тук няма илюзии, но Румъния тогава е била по-зле от нас. Аз всъщност, понеже съм родом Свищов и помня какво беше Румъния, направо България беше като запад за Румъния. Хващаха българска телевизия, купуваха стоки от България и така нататък. Но тук, тези две страни, които са последни на Балканите, най-бедни, така, 2006 година, когато са завършени вече реформите в България, за да влезе България в Европейския съюз, вече всъщност България е пред Сърбия, пред Румъния, продължава да е пред Румъния, но е вече и пред Сърбия, която е закъсала от войните и така нататък. Оттам нататък обаче Румъния преживява цяло чудо, истинско чудо. Членството в Европейския съюз, наистина тя се възползва от него. И си вкара две правителства в затвор. Едно от нещата, които явно беше нужно да се случи, защото там менталитет не е по-различен, колкото тук. Просто пред тях имаше някаква така обратна връзка от съдебната система за престъпление. Тук общо взето виждаме, че няма такова нещо и съответно държавата в България се криминализира. Този исторически преглед всъщност трябваше да покаже, че когато една страна се развива в контекста на европейските норми, ценности. И ценности и икономически процеси, тя прогресира. Когато завие на изток, да речем, започва да... Когато почне да води по-затворена политика, когато почне да гони чуждестранните инвеститори, когато самите инвеститори виждат, че тук няма съдебна власт ефективна, която да защитава техните права на собственост, частната собственост. Общо взето никой не идва тук. И ни от другите изводи, които между другото не съм показвал, мисля утре да покажа. Добре, е, че при... в аванс казвам това, че много интересен анализ между България и Румъния, не само по богатство, което явно, че Румъния върви напред, а и как се разделя богатството. В България цялото богатство отива в топ 20% от целия брутен продукт, докато и процентът на тези 20%, делът на тези 20% в богатството се качва стремглаво през последните 10-12 години, докато в Румъния леко спада. Това означава, че при тях има много по-равномерно разпределение на богатството, по-добра средна класа и по-добър растеж, докато при нас става олигархия, концентрация на богатството в малко наброй ръце, което още повече спъва на практика. В икономическа криза ли сме? Не, в никакъв случай ние не сме в икономическа криза. Как да сме в икономическа криза, като имаме исторически рекорди за най-високо производство, индустриално производство в момента. Като предвид факта, че България продължава да е страните с сравнително малък и от най-малките дългове, които са много важни в сегашния контекст, когато се налагат за да се вземат заеми. Обаче много се увеличават прогресивно напоследък с висока скорост. Да, защото неефективността в икономиката, която наблюдаваме много отдавна, тя няма как да бъде по друг начин кражбите, защото те са също част от неефективността. Няма как да бъдат също запълните дупки от вземане на дълг. Така че лека по лека, макар че това също не е еднолинен процес, защото се оказва, напукна пропагандата, която се носи, че сме страшно задлъжнели, оказва се също, че към края на правителството на Петков дългът е по-малък, отколкото преди да влезат. Също защото големите постъпления са изплащнали дълг междувременно и съответно дългът като дял, и по-скоро трябва да съм по-точен. Брутният продукт е растял по-бързо, колкото дългът и неговото тегло реално сетно е спадало. Така че това също трябва да се взима предвид делът какъв е брутният продукт, а не само каква е абсолютната величина. А инфлацията галопира ли, както обичат с подобен род графики да илюстрират? Ами тя колегите? Галопира, тя галопира, пак е такъв, как да кажа, това е един популярен термин, който не е точен.
галопираше през 96-7 година. Тогава ще ми говорихме за десетки проценти. Сега за... тича по-бързо само, не галопира. Сега в момента се качва бързо и причината е цяло почти вносна, което също много се спекулира, но е ясно, че не само България, а в целия Европейски съюз има инфлация благодарение най-вече на енергоносителите и на зърнените храни. Това са двата основни компонента. А многото социални придобивки, които през 7-те месеца на управлението на продължаване промяната дадоха се, увеличиха се пенсии, учи с минималната заплата, дадоха се помощи на бизнеса, безплатни детски градини и така нататък. Това не е ли фактор също? Естествено, че ако говорим за ефективно управление и дали има вътрешна причина за подклажда на инфлацията, със сигурност не е най-доброто управление, защото като цяло компенсацията на доходи при инфлация трябва да идва с някакъв лаг във времето, малко по-късно, докато да. Те тук постоянно се изливаха пари. Но все пак бих казал, че не е това основната причина, защото, както казах, инфлацията в България е основно зависима от горивата и от зърнените храни. А самите горива реално вкарват като себестойност за цялата продукция, защото цялата продукция се разнася, нали, се използва транспорт, транспорт се използва горива, за производството се използват горива. Така че това влиза навсякъде като себестойност и това е основната причина. Някой път цитира, че България е била по-голяма. Тя е по-голяма по много причини. Ние имаме неефективни пазари на енергийни пазари, които реално на практика ни пречат, нямаме диверсификация, нямаме както другите държави да вземем от други места. Имаме един източник на петрол, един източник на нефт, нали, извинете, на газ и един на петрол. В крайна краищата доскоро, поне беше такава ситуацията и това няма как да се реши много бързо като цяло. Иначе да, съм съгласен, че има някакъв компонент, който се дължи на бързата до някъде компенсация на доходите на най-бедните, но то в друга страна, вижте, политиката и затова е много тясно свързана с икономиката, защото ние можем да си правим всякакви графики, как е правилно се управлява, но някой трябва да го изтърпи това наше решение и тези, които предлагат това решение, трябва да останат на власт. Да, и те го правят, разбира се, като увеличават доходите на най-засегнатите. Да. Така е. Обаче, с политически средства решават ли се икономически кризи? Ами, по принцип, икономическата политика е и политика. Тя е, няма как, още от времето на Кейнс, който знам, че не ви любим, защото сме водили спорове с вас, по принцип това е откритието за спасяване на капитализма. Когато има голяма криза и пазара се разпада и не може агентите се страхуват да търгуват помежду си, влиза държавата като агент. Много отвъд Кейнс минаха днешните кейнсианци. Той ако види сега те какво правят, ще се отрече от теорията си сигурно. Това е така, защото той преди това решение само за кризи, а много хора го харесаха последствие и при нормална ситуация. Нали? Всъщност самият Кейнс казва, че за него, че никой не смятал за кейнсианец. Абсолютно. Добре, защо ни плашат? Непрекъснато... Това е вече съвсем друга история. Защо ни плашат? Не, мисля, че е по-скоро същата. Защо непрекъснато се говори за кризи? Една криза, втора криза, трета криза, комплект? Ами вижте, значи управлението по принцип се базира в два трика. Единият трик всъщност е, както казва вече в България, на жаргон страхуването. Това е създаване на страх, а второто, което е свързано с първото, е, че за да направиш страха, ти създаваш проблем и след това предлагаш решение, както на теб ти харесва. Да, като мутрите на време. Общо взето, по този начин, виждате, нямаше проблем с газа, който... Първо, газа не е такъв фундаментален проблем за нашата икономика, което е най-голямата игра. Малко си говорим с трайчо. Най-голяма игра, да? Той предполагам, че потвърди това нещо, но тук го направиха като... Извали като хляба, слънцето и въздуха на всяко живо същество. Няма газ, умираме. Нали? Така беше общо постановката. Хаос, разруха и така нататък. Защо? Ще ни спасяват от хаос. И след това ни тикаха лека по лека, да кажем, че всичко е много скъпо и единственият начин, нали, да се реши проблема е да се върне Газпром. Има ли такъв политически резултат, който да позволи съставянето на правителство и да се почне поне от части решаването, ако не на икономическите кризи, то поне на реалните икономически проблеми. Ами, съжаление, както върви към настоящия момент кампанията, съм голям скептик. Мисля, че резултатите ще бъдат много сходни като групиране на силите, както в предния парламент. Много сходни. И това означава невъзможно за създаване на правителство. Ще усложни ли това още повече икономическата ситуация? Ами, възможно да се усложни, защото най-вероятно ще продължи да бъдем управлявани до пролета с служебни кабинети, дано да е само до пролета.
И това означава да всички хора, които виждаме в момента, нали, как ни управляваш, продължат да управляват. А когато се вземат икономически решения, които са базирани на популизъм, когато са базиране на леко скъсване с икономическите реалности, когато изолираме нашите най-важни партньори, защото не са от нашата боя, нали, това не би му води до катастрофа в един рано или късно. Значи тези три кризи, с които непрекъснато им плашат икономическа, социална и финансова, няма да бъдат решени чрез четвъртите избори за по-малко от 2 години. Съжалявам, най-вероятно няма да можем. Най-вероятно няма да може, защото пропагандата в такава посока, че на практика задълбочава проблемите и създава нови, вместо да се предлага решение на старите проблеми. Но в края на краищата трябва да кажем на хората, че дяволът не е толкова черен. Абсолютно не. Имаме фундаменти на икономиката, които са напълно здрави. Мисля, че сме много по-добре от много европейски държави по отношение на енергийния проблем, по проста причина, че електричеството, което е фундаментално важно за всички, за разлика от газа, не е базирано на производство на газови мощности на газ, което е големият европейски проблем, за който ще има на 9-та среща в Европа. Ние още от януари месец предлагаме решението, това, което кабинета Петков, това, което сега ще го предадат в Европа, е именно тези мощности, които не са на газ, техни свръхпечалби да отидат за компенсация на тези, които са на газ. Това е днешно решение на Европейската комисия в тази посока. Те вместо да сложат таван на цените на горивата, по-скоро ще сложат таван на печалбите на фирмите и ще ги по някакъв начин включат в солидарното поемане на тежеста. Аз не съм се запознал още подробно какъв механизъм точно предлагат, но това е идеята. Тези, които реално правят свръхпечалби, да финансират с субсидии, да, тези, които реално страдат заради цените от газа. Една много лява мярка ми се струва. По-скоро ще навреди на бизнеса. Аз пак се връщам на моята теза, че когато има свръхкриза и пазарите отказват да регулират, примерно ли са изключително лесно манипулираме отвънка, както стана с газа на практика за тази война, тогава трябва някой да вземе и мерки, защото иначе всъщност всички по веригата фалират. И крайна краищата катастрофата е за всички. Пазара не работи ефективно. Държавата тогава трябва да се намеса, когато пазара не работи. Добре, благодаря. Това беше Евгений Кънев, втория гост в днешното издание на Алтернативата. Продължаваме след секунди с бившия енергиен министър Трайчо Трайков. Гледате Алтернативата. Миналата седмица в България по покана на една от работодателските организации беше бившия държавен секретар на Съединените щати Майк Помпео. Той буквално хвърли бомба в българското енергийно блато с основното си послание в своята лекция, която се беше концентрирана върху геополитическата значимост на България. Помпео каза: отговорът за енергийната ви независимост не е в чужбина, а тук, включително чрез потенциала за добив на шистов газ. Помпео прогнозира, че ако добие 500 милиарда кубически метра газ, които лежат в недрата и България има потенциал да бъде дори регионален енергиен лидер. Не позволявайте на тесногради, зле информирани, неоснователни се на фактите аргументи на шепа активисти да унищожат бъдещето на вашите народи. Това призова бившия държавен секретар. Сега ще коментираме и призива и твърдението му с бившия енергиен министър Трайчо Трайков, който преди няколко месеца, според мен, изнесе същите данни. И ще чуем дали българските политици ще послушат бившия държавен секретар или хора като Трайчо Трайков, или някой задкулисен, така, как да кажа, заинтересован нещата да не се случват по най-добрия за България начин. Здравейте, господин Трайков. Добър ден. Да направим пряка връзка между разговора ни с господин Кънев и това, което сега ще си говорим за енергетиката. Преди Помпео и добива на шистов газ, защо толкова много се влияят борсите, енергийните борси и пазарите и фондовите борси също така от очевидно не икономическите, а политически действия на Русия в областта на енергетиката? Защо толкова много цената скача с спирането на един газопровод или с пускането му и с намаляването на количествата? Не е ли време Европа да разбере, или поне тези големи компании, че всъщност
това е начин за водене на война, а не за правене на търговия от страна на Русия. И просто да игнорира този тип сигнали. Възможно ли е това? Възможно е. Просто много-много дълги години Европа предпочиташе да си затваря очите пред тези реалности, защото нямаше непосредствен казус, който да наложи така нарушаването на удобството. Тогава всеки предпочиташе да е, става дума за големите определящи страни в Европа, да прави свои сделки с руския президент, защото смятаха, че вероятно получават по-добри условия. И това беше на държавно ниво, трябва сега да си дадем, да признаем и в Германия, в Италия. Да. И очевидно имаше нужда от такава ситуация, в която просто няма как вече да не предприемаш действия, за да... Имаше един, между другото, наченки на такъв опит през 2014 година, когато след анексирането на Крим и провокираната война в Донбас тогава. Ако си спомняте, тогава се заговори за Европейски енергиен съюз, дори имаше еврокомисар, който отговаряше за това. И след това... Нещата, всеки започна както винаги да се оправя. Дори в очите на очевидната заплаха през 2014 година, или хайде, ако не е било възприемано като заплаха, то нарушаване на всяки... Добре, сега ножа не е ли опрял до кокала? Има ли сега още на къде? Има ли още на къде? Не, сега абсолютно е. Ако прием, че има още на къде, то това е ситуация, в която не бихме искали да се окажем, нали? И да живеем там, на където още има. Но всъщност, кризата не е енергийна, както вие нарекохте, тя е газова. Защото руският президент и Русия нямат възможност да влияят върху целия енергиен пазар и всички енергийни ресурси, имат възможност да влияят върху газа за Европа, и всъщност това направиха вече с дълга стратегия, която включваше изграждането на заобиколните газопроводи, и вече навлизайки в острата им фаза след пандемията, когато света започна и Европа започнаха да излизат от пандемията, зададе се икономически ръст и повишено търсене на енергийни ресурси. Те точно тогава започнаха да ограничават доставките, да не пълнят газохранилищата, една част от които притежават в Европа, и все стъпки, които вече в най-острата фаза доведоха до повишение на газа, и това не би трябвало автоматично да доведе до повишение на цените на всички енергийни ресурси. Обаче води. Да, води поради един механизъм, който не знам доколко е ясен на всички, вероятно не. В електроенергийния пазар борсовата цена се определя от цената и от себестойността респективно на най-скъпата последна част от енергията, която идва на пазара. Ако прием, че без нея не може. Значи, ако с 90 единици енергия системата ще се срине заради недостига на последните 10, образно казано, то последните 10 могат да се продават и те идват на много висока цена. Тогава и останалите 90 продават на същата цена като последните 10. И това всъщност завъртя голямото колело. Според вас служебното правителство преговаря ли изобщо с Газпром, или по-скоро обратното? Газпром преговаря ли с служебното правителство за доизпълнението на задълженията на Газпром по договора до края на годината? Или изобщо не знам, няма... Доколкото знам, правят опити. Обаче никой не казва имена, което на мен така ме води на мисълта, че на практика няма преговори. И особено след като Русия каза, че ще спира Северен поток едно окончателно, с кого и за какво да преговаря всъщност? Аз не виждам някакъв стимул в Газпром, който е не само външно политическо оръжие на Русия, но според доста публикации, разследващи, е лична собственост на Путин в една немалка степен. Няма абсолютно никакъв стимул Русия да прави каквото и да е. Нито има стимул, нито има намерение. Аз не мога да разбера българските
официални лица, да ги наречем, защо така упорито продължават да заблуждават, защото това все пак един ден ще стане ясно, че не се е правило, че не се е преговарило тогава. Най-вероятно ще трябва да дадат още по-тежки отговори, макар че тук според предишния ни гост резултатите от изборите няма да доведат до такъв тип търсене на отговорност, защото вероятно ще се възпроизведе сегашната ситуация в политиката и в икономиката. Да се върнем обаче в България и на възможността тя да се задоволява от собствен добив и на шистов и на конвенционален газ и дори да стане регионален енергиен лидер, както каза Помпео. Това реалистично ли е? Сега шистовия газ е отделна тема. Първо въобще е за газ. Потреблението на газ на България, ние не зависим от газа в енергиен план. Да. Така че тези 3 милиарда кубически метра можем да ги намерим общо взето от всякъде. Обаче не искам. И когато пазар, защото сега пазар няма на газ, сега има една счупена машина, както каза Евгений Кънев, и там каквото и да правиш с нея, то се ще свети червено. Нали, това са цените на газа по борсите, по пазарите в момента са абсурдни. Те не се базират на абсолютно никаква логика и няма смисъл съответно да бъде използвана тази суровина. Тя се използва единствено от немай къде, защото няма как иначе, но това е временно. Това е временно. Да, да. И скоро всичко си дойде по местата. Когато си дойде по местата, ние 3 милиарда можем да ги вземем от всякъде. Сега, за шистовия газ и въобще нашата... Който повече от 10 години е тема табу, нали, дума не дават да се издума за възобновяване не на добива, защото ние до добив не сме стигали, на проучванията. Вие бяхте министър в този период от време, когато имаше такива протести срещу шистовия газ 2012 година, ако не се лъжа. Да. И когато се наложи тази забрана от парламента, не само на добива, но и на проучването. Тогава искаха ли мнението ви и вие какво казахте? Беше забранено въобще използването на технологията. Аз бях против това да се прави, защото тогава ни предстояха преговори за дългосрочен договор с Газпром. И това за мен, като имаш отношение към преговорите, представляваше много силен лост в преговорите с Газпром. Ето, вие искате договор за толкова и толкова години, обаче, вижте, ние пък почваме да си търсим и тук ви сме намерили и тогава трябва да имаме определени опции. Обаче, едни хора протестираха и твърдяха, че сме загазили. Ето, тук припомним от 2012 година. Да, и за това те се усетиха сравнително от неизвестно време, за да се задейства машината и там RT, телевизията, Russia Today се казваше тогава, да започва да излъчва репортажи от цяла Европа на разтревожени хора, какво ще стане. Тогава президента Путин, мисля, че беше президент вече тогава, нали? Или министър-председател. Те вменяха с медведа. Тогава той обяви, шистовия газ като най-големия дългосрочен риск за Русия. И за това тогава мораториума беше голям удар върху преговорната позиция на България. Що се отнася до самия добив, аз тогава не бях сигурен и сега продължавам да не съм сигурен. Каква да е безопасна технологията, така ли? Каква щеше да е реалната му икономическа полза. Първата полза за мен беше, че от компанията, която спечели конкурса за проучване тогава, платиха 40 милиона долара само заради това, че са спечели разрешение за проучване, което за мен беше нечувана история. Никога не е имало такива нормални процедури, каквато аз проведох. Трябва да си има предвид, че при шистовия газ него може да го има в някакво количество, което се предполага. Не 500 милиарда кубически метра това. Да, може и повече, може и да са към трилион, но това са допускания въз основа на геологичната структура на определена територия и дори да го има, въпросът е каква част от него може да бъде извлечен по икономически целесообразен начин. Да е, над трета да е. Еми, обикновено са към 10%, около 10%, да. Дори да са 10% и дори да са само 50 милиарда
16 години, 17 години без изобщо. И то бяха 10, и то са 10%, то са 50 милиарда, които е икономически изгодно да ги извлечеш при нормален пазар, при такъв нали, измислен пазар като сега, всичките да ги извлечеш, все ще е икономически целесообразно, но както казахме, това няма да остане така. А тази технология, която беше така яростно заклеймена като опасна, потенциално предизвикваща земетресения, замърсяваща слоеве с питейна вода в Добруджа и така нататък, не се ли достатъчно усъвършенства през годините, за да можем да кажем, че 2022 не е като 2012 и че ако сега... Тя не е като 2012 и в двете посоки. От една страна технологията се усъвършенства, вече бяха много по-добре документирани потенциалните рискове и мерките, които бяха направени промени в технологията и в веществото, което се използва и в процесите, рециклиране, обезопасяване и така нататък. От една страна това е положителното. Не толкова положителното е, че стана ясно, че в гъсто населени територии, каквито са повечето в Европа, е една идея по-трудно и по-скъпо, даже доста по-скъпо да се реализира такъв добив, отколкото в по-големи ненаселени пространства. Е, добре, в Съединените щати само в пустините ли се добива шистов газ? Не. Те не са пустини, но не са толкова гъсто населени територии. Аз не казвам, че това го спира. Къде точно в България? В цяла Северна България. Цяла Северна България, така че това с замърсяването на водоносния хоризонт. Което е най-развитата част от България по принцип, както се казва, и ако там тези неща... Не, като цяло това беше опорна точка, нали? Водата ще се замърси питейната вода, което не означава, че рисковите ги няма. Имаше страни, които бяха много по-ентусиазирани от България да развият. Това бяха Украина, Румъния, Полша, Великобритания и Франция. И почти навсякъде в Полша се оказа, че реалните икономически резултати на компаниите, които се опитаха да направят добив, не са такива, каквито се очакваха. В Великобритания сложиха временен мораториум, защото подозираха, че има някакви местни трусове, които се дължи на това. В Франция въобще не стигнаха до никъде и там решиха да изчакат, докато станат ясни. Но всичко това беше преди 10 години. Сега нещата са доста. Вероятно, моето предположение е, че това щеше да се случи в България. Щяхме да си вземем 40 милиона, щяха си започват проучванията, щяхме да си изключим изгоден договор с Газпром, защото те щяха да са по-стъпчиви. И вече, иншалла, дали щеше да има добив или не. А Шеврон щеше ли да бъде изгонен или нямаше? Нямаше да бъде изгонен, нали, нямаше да ни излезе такова лошо име. Да, така. Разбирам, макар че не съм съгласен с огромна част от екологичните аргументи за опасност, тъй като съм гледал и чал по темата, не съм експерт. Не, момент, значи абсолютно всяка добивна дейност е свързана с екологични рискове. Винаги цаката не е дали ги има, а как ги управляваш предотвратяваш. И аз тогава, в онзи период, 2011 година, работех изцяло с Министерството на околната среда и водите, защото технологията беше нова само на 5-6 години. Исках да знам. И някои неща ние ги предложихме и ги разписахме за първи път и ги предложихме на Европейската комисия и те казаха, да, това ще го използваме за бъдещото европейско законодателство. Това е интересно, което казвате. Да? Обаче исках да кажа, че четейки и гледайки клипове, ми се струва, че вече рисковете са много минимизирани и че почти е безопасно да се, поне да се опита, най-малкото да се тези находища, за които става дума, да се докаже, че са там. А пък ако спрем да говорим на шистов газ и се върнем на конвенционалния, т.е. на конвенционалния добив, и това забранихме, защото имаше съвсем наскоро една съдебна такава сага с фирма, която искаше да проучва и има търговско, доказано за търговско находище, че има газ, който иска да добива в Добруджа по конвенционален начин, но пък и на нея беше попречено с екологични оценки, ОВОС и така нататък. А най-ироничното е, че преди да стане големия скандал с Шеврон и мораториума, защото тогава вече те бяха разпознати като сериозна заплаха,
Преди това друга компания, най-малко една, може би повече, извършваха проучвания в течение на години, използвайки също фракинг. Да. И никой тогава не се страхуваше. Тогава на никой не му беше проблем. Всъщност единствената разлика между начините на добиване на газ е в налягането, нали така, реално? Тези, за които говоря си, използваха чик-чик фракинг, като щеше и Шеврон да използва. Да. И какъвто се шистовия газ. Само, че в много по-малък мащаб. И те дори бяха регистрирали някакви... В България, аз задам бяха въпроси... регистрирали търговско откритие, дори получиха, търговско откритие, точно така. Получиха след това разрешение за добив. Но тъй като междувременно падна мораториума, те никога не започнаха добив. Защото от самото начало са възнамерявали по този начин да добиват. И по този начин са им вървели процедурите и разрешението за проучване и регистрирането на всичко, което на никой не му се е било сторило скандално, но изведнъж да, и те просто да. Не го това беше, извършат от този добив. За да бъдем съвсем конкретни, фирма, притежавана от собственика на Обрега Сашо Дончев, което... Тази е друга, за която казвате. Едно дружество, свързано с Сашо Дончев или с Овъргаз, те пък работеха в Добруджа нещо. Да, аз за да. Добруджа говоря, за този тези, за които каз. Казвам, аз в Плевенско. А, в Плевенско. Добре, да. Значи има на повече места всъщност, т.е. потенциалът е доста голям. И защо не го използваме? Можем ли да търсим тук точно намесата на Газпром и, как да кажа, организирането или поне подкрепата на такива псевдоекологични протести, ако не е изцяло, нали, фалшифицирани данни и така нататък. Тоест един чисто търговски интерес на газовия монополист, който пречи на всякакъв друг вид добив на газ в България, за да запази позициите си. Да. Аз и тогава не си позволих и сега няма да слагам етикети на протестите, защото съм убеден, че голяма част от хората са искрено загрижени. Аз съм се срещал с тях тогава, когато бяха протестите и след като им обясних всичко какъв е процеса, какво може да се направи, какви процедури трябва да има и промени в законодателството. И те казаха, ами може би е така, да, обаче не вярваме, че нещо в България се върши както да, трябва. Да, да. Тоест и да е добре някъде, друга да при нас е зле. Да. Добре, Помпео беше не случайно тук и тези послания по някакъв начин едва ли само лично негово мнение. Ще се върви ли в посоката, която той препоръчва, все пак, според вас. За собствен добив, за откъсване на България от енергийната зависимост от Русия, за превръщането й в енергиен регионален център. Ами, ние тогава започнахме, освен тази процедура, с Шеврон и други за добив в Черно море, които, за съжаление, изглеждаха изключително обещаващи. И до сега не ми е съвсем ясно как в непосредствена близост от север има, в непосредствена близост от юг има, а в същите полета при нас няма. Но така или иначе бяха приключени в последствие процедурите, големи световни компании започнаха поручванията, не се оправдаха или поне не разбрахме да се оправдали първоначалните надежди, но дори повече от това, знаете, че има и такива съвсем нови, още ембрионални технологии, които не са за момента икономически изгодни, като газовите хидрати на дъното на Черно море. Там се развиват технологиите в момента. Това са твърди образования, в които има метан. И най-напред са японците, но Германия също провежда научни изследвания в това отношение. Преди няколко години имаше германски изследователски кораб, който в Черно море, в акваторията на Румъния, правеше изследвания за газовите хидрати. И тогава те искаха и смятаха, че е проформа да влязат в нашите териториални води и да го направят същото. И тогава не им разрешиха от Министерството на енергетиката. Нието, както виждате, абсолютно административния, как да кажа, катинар се заключва автоматично съвсем, в момент. Такова тенденциозно изглеждаше. Дали никога никой не казва нещо по този въпрос, но просто
кораба стоя там 3 дена и не му разрешиха да... Значи, ако се опитаме да обобщим, първо ни трябва страшно малко газ и можем да си го добием, т.е. да си го купим или... Да си го купим, да. Да си го купим от много други източници, освен от Газпром. Второ, имаме собствени залежи. Трето, нали, единствено пречки административни, които можем да предположим откъде идват, нали, от заинтересованата руска страна, пречат на процедури, които да стартират и така нататък. И в края на краищата в обобщение какво излиза, че ние газим, жадни ходим. Тоест не жадни, а евентуално потенциално ще ни е студено. Аз не мога да го кажа толкова категорично, но е възможно да се стигне до този извод. Просто трябва да се прави нещо. Какво бихте препоръчали да се направи? Реалистично. В средносрочен и дългосрочен план въобще не мисля, че газа е толкова важно да го има човек. Това не е гориво на бъдещето. И дори и в по-старите стратегически документи винаги, когато имаше изобилен газ от всякъде, най-вече руски, газа се смяташе за преходно гориво за период от 20-ти на години. Mm-hmm. Сега мисля, че тези години ще бъдат драстично намалени и въобще няма да е толкова важно имаш или нямаш газ. Но тази криза все пак трябва да е разрешена по някакъв начин. Да, но няма да бъде разрешена с добив, защото технологично му трябва повече време. Да. Докато го развием и при най-добро желание, тя кризата ще свърши. Добре, нека да я решаваме краткосрочно с краткосрочни средства, а дългосрочно да си развиваме проучванията и добива. Не могат ли тия две неща едновременно да се правят? Да, могат, и това е въпрос на по-спокойни, такива добронамерени държавнически действия. Каквито не виждаме в момента, трябва да завършваме. Това беше всичко в днешното издание на Алтернативата. Благодаря ви, че бяхме заедно, както разбира се и за подкрепата, която ни оказвате на Алтернативата БГ. Предаването, знаете, се излъчва. Благодарение и на вашите дарения. Гледайте ни в петък, когато водещите Илян Василев по TV Plus и TV, телевизия Стара Загора, както и в YouTube и Facebook. Приятна вечер и до следващата ни среща. Йордан Калиманов.